Преди известно време разиграх една игра, която от една страна е доста по-малко игра, отколкото интерактивна история, а от друга страна е доста повече история, отколкото интерактивна. С други думи, на създателя Кан Гао му се е правил филм, ама не е имал кинтите. Острата липса на игрови елементи обаче наистина е добре покрита от развитието на дълбоки персонажи и сблъсъка им в интересен плод, макар и прекалено мелодраматичен за вкуса ми. Играта, разбира се, е To the Moon, история за поредния случай на двама агенти по генериране на животи, които трябва да изпълнят последното желание на техния клиент Джони да пътува до Луната. Или по-скоро да е пътувал. Трудно, ако не сте запознати с играта, така че моля, изиграйте я или изгледайте нечие разиграване преди да гледате този клип. Не бе, наистина, ако не сте запознати с играта и двата мини-зода, тоя клип ще е източник на квадрилион спойлери, а на всичкото отгоре няма да ви е интересен. Още ли сте тук? Пък ощете. Продължавам и от тук нататък ще говоря все едно, че знаете за какво иде реч, приемайки, че сте се запознали с играта вече. Въпреки, че отроних някоя друга сълза покрай развръзката на романса между Джони и Ривър, за мен играта се състои предимно в историите на по-интересния чифт герои, а именно Нил Уатс и Ева Розалин. Двамата доктори на прима виста са нормални люди, леко безотговорни за бранша си. Нил е ексцентричен, любопитен, но остро чувство за справедливост. Ева е значително по-студена и дисциплинирана, въпреки че крие леки нотки на арогантност. Двамата изкарват прехраната си, влизайки в мислите на свои умиращи клиенти чрез някакви футуристични джаджи, за да могат да подменят спомените им и да направят така, че те все едно са преживели живота, който са искали да преживеят. Да умръш щастливи, че са изпълнили последното си желание, едва ли не. Доста безсмислена работа по-моему, но изглежда, че е практика в бъдещето, в което се развива действието в играта. Според думи на Нил от празничния мини-зод 1, цитирам дословно, игрите са от десетилетия са официално обявени за изкуство. Това е единственият сигурен източник на информация за времевата рамка на играта. В общи линии френският министър на културата от 2006-та май е първата публична особа, която обявява игрите за форма на изкуство. През 2011-та Върховният съд САЩ го прави също. Ако трябва да предположа кога се развива действието в играта, бих казал, че някъде около 2070-2080-та. Макар че бъдещето, което Кан Гао чертае, е необичайно нефутуристично. Определено. Седно, че е настоящето с 2-3 неща отгоре. Под тази повърхност обаче изглежда, че се крие доста по-голяма мистерия. Ако ви кажа, че цялото разиграване на To the Moon, в което Нил и Ева много често влиза в спомените на Джони, всъщност не е нищо повече от спомен само по себе си. Чий спомен ще попитате и ще сте прави да попитате, защото това ще е един от основните предмети на обсъждане на този клип. Нека започнем с малко обстоятелства покрай един от двамата главни герои, Нил Уатс, и неговото здравословно състояние. Многократно в играта са дадени индикации, че докторът не е в добро здраве. Например, в началото на играта, ако играчът избере Нил да отиде с децата до фара, тримата влизат в шеговита битка с катеечка, която по-скоро цели да покаже, че играта няма се върти около битки, както повечето игри правени на RPG Maker. В битката обаче се забелязва интересно явление. Въпреки, че до сега не е имало битки, Нил не е на пълна кръв. Въпреки това, че това изглежда недостатъчно сериозно, за да се вгледа човек в него, впоследствие Ева Розалин намира изпусната кутийка с силни обезболяващи, принадлежаща на доктор Уатс. Той, разбира се, отрича всичко, още по-късно в играта в панаира от детските спомени на Джони. Ако Нил говори с врачката, той казва, че каквото и да му предскаже тя, няма значение, защото така и така е прецакан. Той разказва и за случай, в който е ходил на къмпинг с дядо си, прекалил с кафето и се докарал много сериозна болест. Всичко това идва като предварителна информация, за да кулминира в края на играта. След като случая с Джони е разрешен, Ева и Нил провеждат разговор на хълма и след като Ева излиза от кадър, екранът примигва в червено. Това играта ни показва многократно по-рано,
индикира влошаващо се здраве на пациент. Но какъв пациент? Нали вече сме извън спомените на Джони. Може и да сме, всъщност, но е напълно възможно да всичко, което виждаме, да е част от друг спомен. Тази теория подкрепя тиидните празнични минизоди. И доколкото първият минизод е с една идея по-празничен и по-несъстоятелен, например виста, то вторият ни дава много информация. След коледното парти в корпорация Зигмунд, агентите са разпуснати на почивка. Всички се прибират по домовете си. Ева ще празнува с семейството на сестра си, само ние и Уатс решава да остане в офиса, за да свърши някаква важна работа. Тогава идва и първата сериозна изненада. Сигурно е, че Ева Розалин е в спомените на човек, който самата тя познава. В една сцена от Минизод 2, шофиращата колата си Ева вижда свой двойник на пътя. Двойникът вижда, че е забелязан от Евата в колата и изчезва. Сякаш прекъсва трансмисията, както става въпрос в To The Moon, че е възможно да се направи, ако интеракцията с спомените на клиент не върви както трябва. И доколкото Ева в колата е шокирана, Ева на пътя определено не е. Това ясно показва коя е истинската и коя е само спомен. Ева в колата успява да се окопити, в крайна сметка и продължава по пътя към дома на сестра си. По-интересен е пътят на другата Ева обаче. Тя се е запътила към сградата на Зигмунд Корп преди да бъде видяна. Малко след тази сцена, на фокус е Нил Уатс, който опитва за 30-ти пореден път да използва машинария за генериране на животи, но сам в своя офис. Той е много внимателен, заключва вратата преди да започне, въпреки че знае, че е сам в сградата. Този път машината обаче успява да тръгне. И точно в този момент електрическата система пада. Въпреки че в To The Moon виждаме, че електрическата система в къщата на Джони силно се заклаща, когато машинарията бъде включена, е доста малко вероятно мрежата в голяма корпорация, която на всичкото отгоре работи на дневна база с определени машини, да не мога да понесе включването на дори една от въпросните машини. Възможно ли е истинската Ева Розалин, тази от пътя, да е влязла в сградата и да е спряла тока? Впоследствие, когато Нил слиза в подземието, за да провери генераторите, той вижда нещо много странно. Записките от електрическата мрежа показват, че самият той е изключил, не някой друг. Възможно ли обаче Ева да е спряла машината и да е подменила записките? Съдейки по възможностите за промяна на околната среда, които докторите имат в To The Moon, би следвало тя да няма проблеми с това. В предишната игра тя буквално пресътворява училището на Джони Ривър. Един запис в базата данни на някаква машина надали би бил проблем. И действително не много след като излиза от подземието, Нил вижда Ева в сградата. Но да се абстрахираме за момент от това кой спира тока и да се съсредоточим върху това защо го прави. Спирането на тока точно в този момент дава индикации за две неща. Някой знае какво прави Нил в този момент и не иска той да го прави. Най-вероятно предположение за мен е, че Ева е в спомените на Нил и се опитва да му попречи да използва машината там. Това предположение е подкрепено и от факта, че Ева довежда цялото семейство на сестра си, свои колеги и дори семейството на гледачката на Джони от To The Moon, под предлог, че не е хубаво Нил да е сам на Коледа. Според Ева, предложението е на сестра й, но това изглежда малко вероятно. Да, сестра й може да предложи да се занесат цялата къща в седалището на Зигмунд Корп, за да празнуват с Нил. Може дори да се досети за колежката им, която е планувала да си яде сладолет сама вкъщи. Много малко вероятно обаче тя да знае особено много за случая на Джони и Ривър, за това, че той е важен за колегата на сестра й, за да се досети да покани гледачката на възрастния мъж и нейните деца. Това трябва да е идея на Ева, или поне в някаква степен. Смятам, че истинската Ева се е върнала в спомените на Нил и е събрала тази група, за да не даде възможност на Нил да използва машината нея вечер. Замислете се, какъв по-добър начин да превентира използването на машината, отколкото да напълни седалището на корпорацията с хора и най-вече с деца, които бягат наляво надясно. Спомените, заредени от машината, са програмирани да се държат както носителите им биха се държали в тези ситуации. Нил не използва машината повторно от страх да не бъде видян.
Странно обаче е, че Нейва не се разтреперва от мартинките от мисълта за вероятно наказание, което ще донесе това, че е напълнил офиса на корпорацията с произволни хора. Съдейки по спорната слава на Зигмунд Корп и текущите протести против дейността им, е много малко вероятно режимът на достъп в сградата да е свободен. Това е улика в полза на идеята, че Ева знае, че е спомен и знае, че няма как да понесе последствия за действията си. До тук добре. Ева влиза в спомените, най-вероятно на Нил, и ги променя. Вместо да си тръгне и да отиде у сестра си за Коледа, тя води сестра си и други хора в офиса, потенциално за да попречи на Нил да ползва машината. Въпреки че той се опитва да си тръгне малко по-късно, тя прави всичко по силите си да го разубеди под предлог, че всички тези хора са дошли тук заради него. Или може би за да не остава сам. Според мен, това е ясна индикация, че в нея вечер в реалния живот Нил е ползвал машината и е претърпял инцидент, или самия той е предизвикал някакъв инцидент. Ако Нил е претърпял инцидент и в момента умира, то най-вероятно би трябвало да му бъде изпълнявано последното желание. Нали? Ако самото желание е било да прекара малко спокойно време с близки за него хора, въпреки че като крайен интроверт е останал без такива, то това обяснява лесно ситуацията. На два пъти Нил е даден в кадър да звъни на някого, най-вероятно на родител, защото получава отговор Нил Тилиси, синко, но да не говори с тях. Може би от липса на смелост, при въпроса на Ева, защо не говори с тях, да не са направили нещо, Нил отговаря не са те. Въпреки че това е лесно и логично обяснение, не мисля, че то е коректното. Причината е, че накрая на играта, в последната сцена, по време на разговор между Ева и сестра й, картината примигва и ни открива Ева, която стои сама на диван в малка стая. На окачалката е само нейното сако, има две бутилки на масата, което подсказва, че тя народно пиянства. Може би за да преодолее мъка. Копчето на машината до нея свети в зелено, което показва, че тя не работи. Когато се включва машината, копчето и свети в червено, както е дадено в предишната сцена, когато Нил е сам в офиса си. Ева примигва с очи. Възможно е за миг да машината да е изпитала технически затруднения и да изплува, така да се каже, Ева от спомена. Достатъчно, за да видим какво се случва все пак. Друг човек освен нея обаче в стаята няма. Това подсказва, че тя или се рови в собствените си спомени по някакъв начин, за да промени тях, ако това въобще е възможно, и не е супер мега хипер рисковано за психическото и здраве, както представям си, че може и да е. Или пък Ева се рови в чужди мисли. Спомени, които са записани. Да, това трябва да е. Вероятно за това протестиращите протестират, защото не им харесва, че Зигмунд и други корпорации като нея записват спомените на своите умрели клиенти. В днешно време подскачаме от идеята, че някой може да следи какво порно гледаме и с нета. Представете си да съжителствате в едно общество с идеята, че някой взема и складира цели животи. Краде не лична комуникация между двама души, а цялата комуникация, цялата информация, всички чувства на всички, които се абонират за услугите им. Масов шпионаж на нечувано за нас ниво. Защото ситуацията не е ескалирала повече от гнили домати в такъв случай, имам пред протестите. Това определено е добър въпрос. Нямаме идея как е структурирано правото във времето на действие на играта. То вероятно е след 50-60 години и сега тенденцията е да се санкционират сериозно приказки на накърняващи хора. Сигурно за сметка на свобода. И сигурност от изразяване, свобода от изразяване вместо свобода на изразяване. Ако тази тенденция се запази, не е трудно да си представим, че след 50-60 години подронването на авторитета ще е уголовно престъпление и ще бъде санкционирано много сериозно. Организациите, протестиращи против Зигмунд Корп, може би не смеят да повдигнат въпроса с складирането на животи, защото се страхуват, че нямат доказателства и ще понесат много сериозни последствия, ако го направят. Така маскират реалните си протести зад фасадата на етичен казус. Въпреки това е напълно възможно всички от обществото тогава да знаят, че въпроса дали е морално да се рови спомените като цяло, е всъщност въпросът дали е нормално те да се складират, но без директното обвинение към Зигмунд и другите корпорации от този бранш. Моята лична хипотеза е точно тази.
Нил е мъртъв. Кога е умрял, не е известно все още. Но не е много време след сцените от Минизод 2. Защото в сцената в дома на Ева, тя изглежда не изглежда видимо по-стара. В вечерта на Коледа Нил е използвал машината по начин, който кара Ева да се страхува. Ева се рови спомените му, за да заличи точно тези моменти. Цялото разиграване на To The Moon също е спомен. Ева се връща в него, в същия този спомен, за да промени елементи. Като нейн партньор, спомените на Нил могат да свидетелстват доста сигурно за Ева и това, което тя прави в работата си. Или да кажем да свидетелстват против нея. Възможно е Ева да е откраднала файла с спомените на мъртвия Нил, за да очисти следи от извършени от нея нередности в работата. Друг вариант е Нил с Кришон да е работил против Зигмунд Корп и да е бил премахнат заради това. А на Ева, като най-добре познаваща го, да е възложено да очисти спомените му от следи. Напълно възможно е правораздаването от бъдещето да разчита на ровене спомените като улики или доказателства и за това протестиращите да протестират, защото провиждат в работата на корпорациите за генериране на животи заплаха за законността и реда. При тази втора хипотеза обаче как можем да обясним защо на Ева е даден достъп до спомените на Нил, ако те ще минават един вид спомен на аутопсия или там каквото трябва да е? Не мисля, че имаме основа да го направим с това, което ни е дадено. Определено не може да обясним защо на Ева е бил даден достъп. И след като изложих хипотезите си, нека да отговоря на няколко важни въпроса, които се въртят в интернет. Как ще коментирам втория Нил в спомените на Джони, който стои малко зад качилите се на високо на моста Нил и Ева, в сцената, когато Джони и Ривър отлитат към луната? Според мен това е бък, грешка при използването на RPG Maker и командата за телепортация и по-скоро за прозрачност на главния герой. И са генерирани допълнителен ивент. Ако сте работили с някой RPG Maker, знаете за какво говоря. Говори се, че Кангало го е адресирал проблема, точно, случай го е адресирал точно като проблем, но аз лично не съм видял потвърждение за това никъде из интернет, а само слушам за това. Все пак, следващ въпрос, не е ли възможно и Нил да е заедно с Ева в нечии спомени? Възможно е, но е малко вероятно. Макар че наистина може да е преживял инцидент в нея вечер и по-нататък да е изгубил спомени за вечерта. Да знае, че е било нещо важно, но вследствие на инцидента да не помни какво. Възможно е идеята за записващото устройство, което Ева му подарява в Минизод 2, да е негова, за да може да запише и да си припомни спомените. Да ги запише, да си ги припомни един вид. Спомените, които са развързани в кавички, както се изразяват двамата в To The Moon, за ситуациите с блокирани спомени. И да ги завържи отново в верига. Устройството само по себе си е важно, защото е дадено, че записва цялата коледна вечер в кадър от аутрото на играта. Минизод 2 става въпрос. Това и други неща са възможни, но не мисля, че Нил също е спомените, най-малкото защото не се вижда в сцената, в която машината примигва в края на Минизод 2. Възможно ли е Нил да осъзнава, че е спомен и да реагира на това, както би реагирал по принцип? Да тества реалността и да опознае дали ситуацията е реална всъщност. Напълно възможно е и това може да е част от цялата ситуация. Възможно е той да записва всичко и като цяло да ползва машината, за да тества реалността, в която живее. За някой външен човек дребни несъответствия с реалността ще са незабележими. Но за Нил, който работи това, това, че е само спомен, ще е забележимо определено. И ако спомените реагират както би реагирал оригинала, то те, вместо да се паникьосат и изгубят надежда, ще се опитат да тестват границите на симулацията, в която се намират. Възможно е той да противодейства някак на човека, ровещ се спомените му, защото добре знае правилата на играта. Възможно е дори сам да е спрял източника на тока, за да предотврати натрапника да разкрие тайната. Възможно, но малко вероятно или поне много необяснимо със средствата, които са ни дадени все още. Как ще коментираш асансьора, следващ въпрос? В Минизод 2
колега на Ева, и разказва, че асансьорът при него се затваря много бързо, когато бъде повикан, и не успява да влезе едва ли не. В края на играта обаче, след сцената с примигването, отворения асансьор остава на фокус и вратата се затваря след много време. Има теории, че в тази ситуация е намесена истинската Ева, която се е направила невидима за спомените, както в To the Moon правиха и двамата доктори. Един вид да е влязъл в асансьора и затова той да е останал отворен толкова дълго време. Интересно твърдение, но не съм сигурен какво да мисля тук. Вероятно е важно, що му е отделено такова внимание, но не мисля, че още знаем как е важно. При всяко положение това води до логични въпроси. Как така се менкат истинската Ева и Ева от спомените, цялостно изглежда доста парадоксално. Възможно ли е протестиращите да протестират, защото корпорациите промиват мозъците и на живи хора? Може би, но за сега сякаш действието се гради около друго. Може би Нил умира и желанието му е било да си изпълни всички случаи през кариерата. Реално, To the Moon и Finding Paradise да са случаите, в които той и Ева се провалили приживе, също като предното. Възможно е, но не мисля, че е това. Няма и да разберем преди Finding Paradise обаче. Тя излиза по програма на 14 декември, а аз, разбира се, ще играя. Очаквайте разиграването ми. До тогава ви оставям с едни финални думи и няколко предложения. Това беше края на видеото, драги зрители. Ако ви е харесал, можете да се абонирате, както и да натиснете камбанката, за да получавате нови известия за канала ми. А ако искате да продължите да гледате други видеа незабавно, вляво съм поставил две предложения за вас. Аз бях Картача от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Бъдете готини, чао-чао, до нови срещи!